края на месец юни доктор Светлин Върбанов стана първият българин, носител на престижна награда на Японската асоциация по психиатрия и неврология за млади учени. На конференция в град Нагоя, асистентът по съдебна психиатрия в Медицински университет Варна и лекар в първа психиатрична клиника в Университетската болница Света Марина представи резултатите от пилотно проучване за социалните нагласи, свързани с самоубийствата. Там ние се опитваме да погледнем под друг ъгъл на това защо хората всъщност посягат на живота си и какво, най-вече какво различава културално хората от различните общества по отношение на самоубийствата, защото, например, в една Гърция, която е съседна държава и не много различна от нашата, има около 3 пъти по-малко самоубийства на човек от населението, отколкото в България. Същите примери могат да се дадат за много страни в света и все още в суицидологията остава необяснимо именно тази разлика в нивата на самоубийства в различните държави. Никой до сега не е могъл да даде категоричен отговор на какво се дължат тези съвсем немалки разлики. Темата на форума в Нагоя е превенцията на самоубийствата, като в него взимат участие над 7000 психиатри и психолози от целия свят. За мен лично тази награда и това признание от Японската асоциация по психиатрия е стимул да продължавам и нататък с работата в тази посока и дай Боже да можем да постигнем и по-добри и повече резултати. Според доктор Върбанов, обществото ни днес все още не е преодоляло негативното отношение към психичните заболявания и това е проблем и за лекари, и за пациенти. Стигма все още има, все още е актуален отговор, аз да не съм уча да ходя на психиатър. Но за да може да се преодолее това нещо, това не може да бъде свършено с усилията на отделен лекар или дори ако щете само на гилдията психиатричната. За да можем да преодолеем това, ние трябва да преодолеем нагласите и разбиранията на хората първо относно тяхното психично здраве. И едва тогава относно психиатрията като специалност и така нататък.